И на всички скоро днес ние минаваме Метео втори акт. Спидран. Нужно поскорее найти выход. Тук паролата я знам. 683. Лома. Изкарахме късмет. 32 секунди. Хайде бе. Побързо лед. Проклятие. Ще ви спойлера Что за черт? следващата серия. Адел ще изпяка. Нужно вернуться обратно в камеру. Не бе, не знае. Надеюсь, он ничего не заметит. Няма нищо да видим. Той е сляп. Мислех, че Юджин ще ни спаси. Юджин може да спаси Адел. Ще покажа тайния край втория тайн край в главата Юджин. Вроде все на месте. Сега взима контейнера. 1 минута го минаваме. Да. Къде е кофата? Къде е кофата, бе? Неговата стая ли е? Не. Ама не, къде е кофата, бе? Тук ли е? Къде да е? Няма я. Кофата я няма. Сега какво правим? Подсказка, разбира се. Стоп. Като са маркер. Вътре. Ох, значи tu има изтресни. Значи са... Нет. Что за шум? Ето, нищо не сме пипали. Надявам се, ще успеем да го минем. Това ще ни е сигурно най-бързото. Първия акт съм го минавал най-бързо 5 минути. Тук пролешно, нищо не се забравя. Погоди-ка. Здесь кто-то был? Ну, вроде все на месте. Тръгвай, всичко на место. Сега 24 волта ще е най-лесно да направим. А ключа е в шитката.
Това сега ще се спасим 100%. Ние и Макс сме спасили вече и себе си. Малки мухите бранчим. Откачал, что-то закачим. Кто это там шумит? Похоже, я здесь не единственная жертва этого психа. Не мога да го затворя. Айде. А ну живо Попробую открывай. позвать на помощь, если кто-то будет Айде, проходить мимо. Макс. Ага! Айде, Макс. Где ты, черт возьми? Ще минем за 7 минути. Буя се адски. Ах ты, тварь! Это из-за тебя он сбежал! Нужно сваливать через канализацию, пока он не вернулся обратно. Аре бе, Макс. Макс е Юджин са най-добрите хора. Кто-нибудь помогите! Погоди, сейчас открою. Ага! Бегом. Спасибо. Яно. Я уже думала, не выберусь отсюда. Це ще ти покаже, Макс. Скорее бежим подальше от этого места. Минахме го. Давай, пока никого нет. Това беше мега яко. Ще минаме и акта от мене, който ще го направя. Той ще се казва Макс. Той ще е най-трудният акт, сигурно. Защото ще трябва плюс да избереме правилно, ще спасим Емили в този акт. Как ще го направя, не знам, но идеята е мега яка. Това видео се получи сигурно много дълго. Не е по-дълго от първия път, като минавахме метал. Но, хайде, на всички, чао!